политическо съгласие. Уважаеми зрители, Велизар първо добре дошъл. Колегата Велизар Енчев е единственият депутат, не е подписал така наречените молби за лоялност спрямо шефа на парламентарната ви група Валери Симеонов. Единственият беше, който не подкрепи състава на правителство, заедно с Слави Бинев не подкрепихте Бойко като премиер. И сега, Велизар, вашите зрители те помнят, всеки път даваме твоите остри изказвания, не съвпадащ с официалната линия на Патриотичния фронт. Сега обаче нещата стават изключително сериозни, защото буквално преди 2-3 до 5, преди 5 минути господин Енчев ми връчи следния документ, който да прочита до председателя на Народното събрание, господин Цецка Сачева, госпожо председател. Уведомявам ви, че от днес прекратявам своето членство в парламентарна група Патриотичен фронт поради дълбоки и непреодолими идейни и ценностни различия с ръководството на парламентарната група, съгласно правилника за организация и дейността на Народното събрание. От 1 декември 2014 ставам народен представител, не членуващ в парламентарна група. Предложвам да изпращам мотивите за напускането на парламентарната група, които да се счита за неразделна част от моето заявление. 1 декември си утрешна дата. Народен представител Велизаре, би трябвало сега тук ли ще го подпишеш или най-добрия? Мога и тук да го подпиша, да. Утре ще го връча. Това е сутрешна дата, да уточня. Сутрешна дата, да. Подписваш това заявление за напускане и след фамозната баракова, май ще ставаш втория в този парламент. Четвърти. Другите двама са изгонени. Всъщност да. Другите двама са изгонени от ДПС. Твоите мотиви са на 3 листа и половина. Би трябвало да кажеш накратко. Аз съм го казвал вече много пъти, може би в резюме да го повторя. Именно в резюме. Всъщност проблема на нашата парламентарна група е фундаментален. Той започна в момента, в който ръководството на парламентарната група и всички депутати, без моя милост, реши да подкрепи правителството на ГЕРБ и на реформаторския блок. Една подкрепа, която в нито един момент по време на предизборната кампания не беше обявена пред нашите избиратели. Това се нарича политическа подмяна или ако трябва да по-точно измама. Подмяна на вота на нашите избиратели си формулира в мотивите. Абсолютно недопустима подмяна на вота на нашите избиратели. Каквото и да говори ръководството, подчертавам, това е ръководството на Патриотичния фронт и най-вече ръководството на Националния фронт за спасение на България, в голямата си част, да не кажа огромната част, нашите избиратели не приемат тази коалиция. Разбира се, има право Националния фронт за спасение на България да прави такава коалиция, но защо не го каза по време на предизборната кампания? Защо станахме лицемери като много други партии, които в последните 25 години говорят едно, когато влезат в парламента правят точно обратното. Справка БСП, лявата с 10%. За Майка България, какво да се прави? Ще ти каже Валери, за Майка България трябва да се жертваме, компромис трябва да правим. Вижте, подмяна на вота е казано политически коректно, казано директно, както го казах преди малко, това е измама, подла измама на избирателите. И аз смятам, че повече не мога да участвам в тази измама, тъй като това, което става в последните дни, един си скицирка. Тези игри, които се разиграват от ръководството на Патриотичния фронт, първо господин Симеонов даде 24 часа срок на премиера Борисов да оттегли кандидатурата на заместник-министър на отбраната Орхан Исмаилов. След това този ултиматум се проточи до 7 дни. След това господин Симеонов и ръководството заявиха, че могат да изчакат и до нова година, тъй като не е хубаво преди нова година кабинета напада. А сега последна вече възможност, следващата седмица, може би вторник или сряда, ще да се съберат политическите съвети и да вземат своето решение, но май се отива към разваляне на коалицията. Вижте, това гърчене всъщност е унизително не само за ръководството, но и за целият наш електорат и нашите симпатизанти и приятели, защото ние какво правим в момента, какво прави моята парламентарна група, начало с нейното ръководство. Изцяло поляга като съдружна партия на филимчето на реформаторския блок и на партия ГЕРБ на Бойко Борисов, което няма нищо общо с нашата програма и най-вече с обещанията по време на предизборната кампания. Ако ви кажа какви решения бяха взети в пленарна зала, за които нашите избиратели дори не знаят, тъй като не всичко се предава на живо, вие ще разберете, че не става само дума за подмяна, а за една търговия, която се върши от страна на Патриотичния фронт. Това вече не е никакъв патриотизъм на търговия и това не са никакви депутати, а търговци. Ето, ще ви дам само някакви факти, за които нашите зрители не знаят. Хайде, за подписаните декларации за лоялност вече много говорихме, макар че това е страшно неморално и противоречи на Конституцията. Говорихме твърде много и в предишни предавания в други телевизии за това, че нашата партия си позволи нещо изключително неморално и непочтено в края на пленарното заседание, някъде към 20, когато нямаше почти журналисти в
пленарна зала, господин Валери Симеонов стана и предложи да се съкрати с 5 минути за изказване времената на всички парламентарни групи, без партия ГЕРБ, която остава с 30 минути, тъй като смята се, че това ще бъде от оперативна гледна точка по-добре така, за да ударим атака, както по-късно господин Симеонов заяви. Ние съкратихме своето парламентарно време от 17 на 12 минути. Ударихме и АБВ, ударихме и Атака, ударихме и България без цензура. Защо? Питам се защо. Това е толкова непочтено и неморално, че аз се срамувам, че го направиха нашите депутати, или какво да кажа за едно още друго действие, което един депутат от нашата парламентарна група си позволи, когато се разискваше въпроса за тефтерчето, изчезналото тефтерче на Филип Златанов. Един от нашите депутати стана на 2 пъти и започна да защитава Цветан Цветанов. Забележете, в тази афера с тефтерчетата, започна да омаловажава ролята на тези тефтерчета. Ние всички депутати, по-точно не всички, аз и колеги от ВМРО депутати се спогледахме и се попитахме, този човек какво говори. Той дава ли си сметка, че подобно говорене е отвратително? Това е, бих казал, дъното на моралното падение, да защитаваш аферата с тефтерчетата и да уневиняваш Цветанов. Това нашите зрители не го знаят, нашите избиратели не го знаят, тъй като това не се предаваше. Цитирам тук част от мотивите. Повечето депутати от парламентарната група на Патриотичния фронт научиха от медиите за изготвен от ръководство на групата списък с имена на наши кандидати за важни позиции в централната власт и областните администрации. Да, за номинирането на Слави Бинев аз научих в пленарна зала. Значи до последния момент Слави Бинев трябваше да бъде, искаше да бъде председател на парламентарната комисия по еврофондовете, тъй като ГЕРБ непрекъснато отказваше, стана ясно, че той няма да стане председател на тази комисия. Внезапно влизаме в пленарна зала, подчертавам това. Между другото, това стана на бързо оборот гласуването, тъй като предварително ръководство на парламентарните групи бяха договорили кои да бъдат председатели на съответните групи и кои да бъдат членове. Ние нямахме пред себе си депутатите, всички депутати, не само аз, нито един изпред себе си. И в момента се чете в залата само ръководството на съответната парламентарна група и ние гласуваме. В един момент Мая Манолова внезапно поиска почти 30 минути, защото в БСП, изглежда Демократична партия БСП, решили, че не са съгласни всички депутати с предлаганите кандидатури за председатели на комисии, поискаха 30 минути, отидоха в своята стая, провели са тайно гласуване, кой да бъде председател на дадена парламентарна група и се върнаха обратно. Председател на комисията. Председател на комисия, на икономическата комисия. И продължихме да гласуваме, буквално казвам на тъгата. И при това гласуване по този начин на конвер, Цветан Цветанов мина, никой не разбра, че Цветан Цветанов е този човек, който получи ефективна присъда заради липса на контрол върху специалните разузнавателни средства, се оказа, че е бил сложен за член на комисията за контрол на СРС. Това никой от нас не го видя, тъй като прочитат се имената набързо и веднага се гласува, тъй като всичко е договорено в комисиите. Специално за нашите кандидатури, трите кандидатури за председатели на комисии, най-вече за господин Слави Бинев, ние научихме в момента в пленарна зала, когато натискахме копчета, дори аз не повярвам, помислих, че става дума Слави Бинев да е член на комисията по култура, не председател. Струва ми се, че това стана през главата на всички депутати. Това не е за първи път, разбира се. Смятам, че от нашата група, само за това номиниране на Слави Бинев са знаели Каракачанов и Валери Симеонов и може би близките на Валери Симеонов, двама-трима депутати от така наречената бургаска група. Това беше пълен шок и ужас. Велизари не може и Валери Симеонов и Каракачанов да си дадат сметка. Слави Бинев, шеф на комисията по култура, е виц над вицовете и гротеска някаква, която... Аз се очудвам на самия Слави Бинев, че е пожелал да бъде шеф на тази комисия. Аз съм шокиран, че самия той е пожелал да бъде шеф на тази комисия. Какво общо има той с културата, като знаем кой беше председател на тази комисия в предишния парламент? Господин Стефан Данилов, една легенда в българската култура. И сега Слави Бинев взема място, което не е по неговата мярка. Очудвам се на неговият избор, но това, както казах, не е първият случай. А това с Цветанов? Това с Цветанов още по-голям шок, между другото. Ако с Слави Бинев е гротеска, с избора на Цветан Цветанов за член на комисията по СРС-та е зловещо. Това е зловещо и според мен тук нашата отговорност на нашата парламентарна група е не по-малка. Те са знаели, че ще бъде член на тази комисия. Това въобще не беше обсъждано в нашата парламентарна група. То там в нашата група нищо не се обсъжда. Каквото каже Валери Симеонов, това става. Пред нашата камера в петък Бареков каза, че има ултиматум към Бойко Борисов до вторник да изчисти Патриотичния фронт от правителството. Ти чули за такъв вариант или ултиматум са му дали и по тая причина за това и на Корман Исмаилов човека го слага за областен управител на София, за да ново, така като бик на червено да покаже на патриоти, за да им даде знак, че не са желани.
Значи с цялото уважение към господин Бареков, но когато господин Бареков говори, аз не му вярвам. Той сутринта, знаете, че на едно мнение, на обед става комунист, вечерта вече минава на крайно десни позиции. Доста несериозни послания отпраща господин Бареков и дори когато говори истината, човек не може да му вярва. Не го приемам сериозно това и не смятам, че това е аргумент. Изобщо. Но, когато говорим за господин Симеонов, за неговата акция, за отстраняването на заместник-министърът на отбраната, трябва да ви кажа, че тук става дума за голямо лицемерие. Ето какво държа в ръцете си, вие го имате в архива си. Ето, заповядайте, господин Диков. Това е гостуването на господин Валери Симеонов в Нова телевизия, сутрешния блок. Сутрешния блок на Нова телевизия на 17 октомври. 9:66 минути. Господин Симеонов заявява следното, че всъщност най-важна за нас е за Патриотичния фронт. Ето, чета точно. Може би беше... Най-важна е програмата, човечетата нямат значение, смята лидерът на НФСБ. Няма никакво значение, кои ще бъдат предложени за министри, заместник-министри и прочи областни управители. Това е пълна права партия ГЕРБ ги определя. За нас е важна програмата, а не личностите. И след това негово изявление на 17 октомври на господин Симеонов, че са важни програмите, а не личностите. Т.е. програмата на партия ГЕРБ, която ние подкрепяме, както те твърдят, че подкрепили нашата, а не човечетата. Между другото, доста обидно изказване за хората, тъй като в край на краища хората решават всичко, а не програмите. След като човечетата нямат никакво значение, на какво основание господин Симеонов сега възразява срещу назначението на областния управител на София. Нали, той е човече, няма никакво значение. Защо възразява срещу назначаването на Орхан Исмаилов за заместник-министър на отбраната, след като тук е направена фундаменталната грешка, както казах в началото. Ние се съгласихме да подкрепим това правителство на Бойко Борисов и на Реформаторския блок. Ние подкрепяме Корман Исмаилов, а не подкрепяме кандидатурата на Корман Исмаилов за заместник-министър. Да чуем две мнения. Извинявайте само, нали, аз както каза господин Цветанов, така сериозен интригант. Защо дърпате лъва за опашката? Лъва не знам дявола за опашката с това ваше ново предложение и избор вече за областен управител? Кой е дявола и кой е лъва? Дявола е, разбира се, Патриотичния фронт. Много интересен въпрос. Не мисля, че са дявола, не мисля, че дърпаме някой за опашката. Просто това е естествен процес на номинации и на избор на управленски кадри от новата власт. Добре, наистина не трябва да си давате сметка, че всяко ваше назначение на ваш човек от вашата партия във властта ще дава нов повод за така реакция на патриотични. Основанията за тези реакции. Ето това е проблема. Там се крие, т.е. там е дявола. Те се били разбрали от вашата партия да няма назначение, каза Валери Симеонов на отговорен пост. Да не бяха питали. Тогава ние да не участваме в управлението. Тогава Реформаторския блок да не участва в управлението. Иначе дявола, той е навсякъде и той ни изкушава всички, важно е да не му се подава. Валери, господин Симеонов, извинявай. Господин Диков, ако бяхте казали, че сте тук, нямаше да дам за всички само за... Не, моля ти се. Моля се, госпожо, не искам да... Може ли той не ме харесва и не тук? Поли, защо нас с Поли не ни харесва? Поли, към те въпроса. Чакай се, кажи си много. Не, добре, чакай ни провокирай, Поли. Това не е нашата камера. Къде да се обърна? Ето тук. Кажи, как разчиташ този сигнал, че на Бойко му се предлага да избере за областен управител на София човек на Меглена Кунева и човек на Корман Исмаилов, той избира човека на Корман? Ами сега в този разговор се оказа, че всъщност предложението на Радан Кънев. Вярно ли, че имало договорка за областен управител на София да бъде избран ваш човек? Как се стигна до човек на Корман Исмаилов? Договорка е силно казано, просто ние предложихме кандидатура, колегите от МПСД и от ДСБ и БЗНС предложиха друга кандидатура и от тези двете кандидатури е избран Веселин Пенев. А как са на избор, извинете, като процедура? Изборът е на Министерския съвет и министър-председателя подписва. Това е, ние сме предложили две кандидатури. И от тези две е избрана тази. Излиза, че като че ли сте нежелани, дърпате за опашката за втори път. Даже така да е. Ние, както виждате, не се натискаме нито за постове, нито за влияние, нито за позиции, за някакви длъжности. Мисля, че не е нужно да обясняваме, че имаме чисто принципна и така безкорисна позиция. Но в никакъв случай няма да подкрепяме, да продължаваме да подкрепяме в случай, че решенията, които взема правителството, са в разрез с
очакванията и исканията на нашите избиратели. Излиза така, че отлагате. Сега пък много 22 така ли? Ами по този начин ние поддържаме така едно ниво на интерес и у вас, създаване на вас работа, нали? Така е. И за вас е добре също. Иначе какво ще стане? Отличаме и край. Във вторник ще вторник, повтарям, ще бъде на широкия орган. Това е на консултативния съвет на всички 14 партии. Той така да се каже най-ниското. Следва след това решението на ВМРО, НФСБ, което от сега мога да ви кажа договора, че е почти ясно какво е. И след това ясно какво е прекъсване. Прекъсване на отношение. И най-накрая политическия съвет на коалицията. Дирекционен орган, на който ще се вземе окончателното решение, ще бъдете оповестени. Какъв въпрос иска да бъде? Поне да го чуят зрителите. Дали ако най-висшия орган на Патриотичния фронт, на коалицията, вземе решение срещу решението на НФСБ и ВМРО за напускане на коалицията, това ще бъде бламиране на лидерството. Ако лидерите бъдат бламирани, за какво говорим от там нататък? Така. Това е как се формулират нещата. Как ти звучат тия неща, Велизаре? Това са нещо гърчане, което е страшно унизително. Между другото, да припомня, ние получихме много тежък шамар преди няколко дни от вице-премиера по коалиционната политика, има такава длъжност в България, Румяна Бъчварова, която в едно телевизионно предаване зашли шамар на Патриотичния фронт, заявявайки, можем и без вас. Всъщност, те вече го заявяват, че могат и без нас, но пак казвам, казусът Орхан Исмаилов е следствие, а не причина. Причината е, това също, което воювам вече цял месец и повече не мога да продължа тази битка, обвързването, коалицията, да го кажем направо, на Патриотичния фронт с две несъвместими като идеи и идеологии партии, ГЕРБ и реформаторство. Причините за това обвързване ти ги казваш в три главни направления: неграмотност, наивност и зависимост от всякакво естество. Разчепка под две изречения. На всички тези събирания преди конституирането на парламента, когато аз ставах и се изказвах по този начин, както говоря, депутатската група, имам предвид 19 човека, че не трябва да правим това, което те правят сега, беше ми отговаряно следното. Ние следваме добрия опит, бургаският опит на Общинския съвет в Бургас, където бургаската група на НФСБ постига много големи резултати, горещо, студено. Когато трябва, коалираме се с партия ГЕРБ в интерес на гражданите на Бургас, когато трябва, воюваме с партия ГЕРБ, на което аз отговорих, че тук става дума не за общинска политика и общински съвет, става дума за национален парламент на България и става дума за две идеологии. А идеолозите не могат да се отказват от идеологията. Кажи ми какво разбираш под зависимости от всякакво естество? Не съм бил свидетел на всичко това, но примерно бих могъл да разсъждавам в следната посока. В последните месеци, а и в депутатската група, господин Валери Симеонов открито убеждава депутатите да подкрепим разработките за шистов газ. Което, ако между другото нашите избиратели вече го знаят, тъй като отделни изказвания на Валери Симеонов в други телевизии, са, че трябва да има проучване за шистов газ, тъй като трябва да знаем какви резерви имаме, което до някъде е логично, но очаквайте на нашите избиратели в нашата програма, в нашите предизборни срещи, ние винаги сме били против това. Ето да речем, това е един от мотивите би могъл да бъде. Втори от мотивите би могъл да бъде, че ръководството на нашата партия в последната една година е против всички проекти, които са с руско участие. До един без изключение. Белене, Южен поток, всичко, което е руско, моментално се отхвърля, независимо дали е добро или лошо. Тук също трябва да се търси някаква намеса, тъй като за седми блок на АЕЦ Козлодуй не мога да кажа каква е позицията на нашата партия. Ту сме за седмия американски блок Уестингхаус, ту сме против. Може би, ако говорим за геополитически зависимости или по-точно намеса външна с влияние, може би там трябва да търсим отговорите. Друго не сме помисля на глас какво може да бъде и освен това, мисля, че съм отговорен човек и не мога да твърдя неща, които не мога да докажа, но при всички случаи има сигурно добри намерения. Но тези добри намерения, на фона на това унижение, на което подлага на нашата парламентарна група и тези 240 хиляди души, които са гласували за нас в последните седмици, когато ни казват, можем и без вас, не ни трябвате, ние винаги можем да направим мнозинство, тематично ли ще бъде или друго, не ви ли говори, че ръководството на парламентарната група се държи неадекватно, най-меко казано. Вярно ли, че на 6 декември има конгрес на национален? Да, на 6 декември има конгрес, който между другото се свика при много странни обстоятелства.
в нарушение на устава, който в устава пише, че той трябва да се обяви 3 месеца преди това. 3 организации първични са те номинирали за лидер, ще участваш в Не е точно такава информацията. Не 3 организации, десетки хора ми се обажат и казват, че са делегати на Конгреса и ще ме номинират. Аз категорично съм заявявам и сега, то вече това заявление е излишно. Не само, че не желая. Не допускам дори мисълта да се кандидатирам за председател на Националния фронт за спасение на България. Още повече, че тази партия е едно търговско дружество, тя се е собственост за господин Валери Симеонов. Никой не може да му отнеме и не трябва да посяга да го прави това. Но аз призовавам всички хора, които ще участват на този конгрес, който е под сянката на много сериозни манипулации, тъй като в момента много структури, десетки структури се бунтуват, тъй като ръководството поставя неуставни изисквания за представителство на Конгреса с цел да елиминират организациите, почти всички организации в София област, които стоят зад моята позиция, много организации в страната и в момента е истински бунт, тъй като спуснали се някакво окръжно, при което се елиминира правилото един делегат на 5 души, изискват се някакви несъществуващи правила, че трябва да се отчита чешкия внос последните 3 месеца и който не го е учал няма да бъде на Конгреса. Бушува истинска буря в момента. Добре, Елизавета, тъй като това са такива партийни конкретни, които малко така. Питам те накрая, задавам ти въпроса, който можеш да им отговаряш спокойно, защото от тук нататък ти ще бъдеш подложен на всякакви атаки, от всякакъв род. Едно от тях, според мен, ще те атакуват по най-чувствителното място за смъртта на сина ти. Дали, понеже няма, преди 5 години стана дойде смърт през една нощ, 4 часа и нещо, дали е самоубийство, застреляли се с законен пистолет или какво можеш да кажеш? Не, по този въпрос не желая да разговарям. Мисля, че той няма никакво отношение. Защото ще те базика, да знам. Трябва човек с много нисък морал и липса на такъв да задава този въпрос и да го повдига. Мисля, че това няма абсолютно никакво отношение към това, което говоря в момента. Само хора без морал биха могли изобщо дори да се го помислят, но нека да завърша с нещо особено важно. Това, което стана с нашата партия, е много срамно, защото аз самия вярвах, че ние ще бъдем алтернатива. Аз самия вярвах и не допусках до последният момент, че ръководството на НФСБ, в лицето на господин Валери Симеонов, ще направи това нещо, да се прегърне с Бойко Борисов и с Реформаторския блок. Аз, който в последните 8 години имам над 2000 предавания, дискусионно студио всяка вечер, и съм стоял на една определена позиция срещу това управление на партия ГЕРБ, изведнъж трябва да научавам в последния момент, така да се каже, преди конституирането на Народното събрание, че ръководството и всички депутати, и от ВМРО, от НФСБ, са обикнали господин Бойко Борисов. Не мога да разбера, казах го и в предишното интервю, тези хора подменени ли са? Тези хора зависими ли са? Зомбирани ли са? Какво става в България? Защо така лесно предаваме избирателите? Защо се отказваме от идеите си? Защо тръгваме срещу собствените си интереси? И защо всъщност предаваме всичко, до което се докоснем? Ето тези въпроси, ако вие може да ми отговорите, господин Диков, ще ви бъда страшно признателен. И аз се чудя някакви зомбита бродят там из тия коридори. Велизар, аз ти благодаря още веднъж, уважаеми зрители, да кажа новината, с която започваме. Велизар Енчев напуска парламентарната група на Патриотите, подписа в нашото студио декларацията за напускане до утре вече е извън групата. Толкова. След рекламите Миролюба с уникален разказ за един редови български милионер, който е номер 1 със своята фирма, е номер 1 в света. Има ги такива чудата.